Добре дошли, мана, в канала New Way Salt Boy. Летим като пеперуда, плуваме като бас и сме на турнира на Everglades. Почна преди 20 на минути, но имахме бързи задължения да приспим малката, така че надявам се да няма включване от нея в този епизод. Сега ще ви покажа набързо какво съм подготвил. Турнира ще бъде за пувка, ще ползваме брутуската, естествено, Hornet Swarm-а, плетено въкно 19 мм, ваглерчето, X-Series Barbless Hook 4 номер и шайнерчета, както и смал минутчета. Пуснали сме на 39 см дълбочина. Така, интересното, което намерих в шопа на Fresh Bites, както на шайнер, така и на смал минут ще ги търсим. Ще вземем и ето тези жабки, да пробваме какво ще се случи. А единственото, което намерих, е конкретно за Peacock Bass, Butterfly Peacock Bass. Ето този Freshwater Prawns, някакво омарче ли, какво е. Така че трудно ще бием големите нива. Най-вероятно ще си взема тази стръв и ще лова доста уникати, но на нас не ни пречи да пробваме. Така че се прехвърляме към Everglades, нека си вземем лиценза. А ви ударете един мощен лайк в подкрепа. И да вземем да влем в топ 20 най-накрая. Хай, ще се видим от мястото. Ето ни, турнирчо започна, нека се джойнем. Тук сме. Ще започнем на Lilypad Channel. Тунела, хай. Ето ни, сменяме си на брутучето. 39 см. Max Drag ще играем. Дълбочината. Ще помятаме първо на шайнери, по-голяма примамка за по-голяма риба, естествено. 30 минути е турнира. Охо, нещо отнесе. Първата риба, да видим. Хайде. О, пикокче, трофи. 200, добре, започваме. Но пак там ще фърлим. Нали ще ни удари някакво уникално. Но не ни пречи да пробваме. Най-вероятно ще предпочитат това раче. А как добре започваме. Браво, така ми харесва. Хайде. Това не може да е 5-6 такива. Опет го баса отдолу. Виждам го. Остава само да отнесе. Е, отказали се, хайде. Оп, ето го, потегли. Оху, това е нещо голямо. Хайде. Охо, дали това не е юниче? Дали това не е което е? Хайде, бейби. Доста добре започва турнира. Дори да не е юниче, поне да е пикок. Хайде, пикокче. Пикоки. И го бъгнахме над водата. Чудесно. А не, пикок. Какво е това? Юник Флорида Гар. Поне за епизода нещо интересно. Значи малко по-в дясно тогава. Малко по-в ляво. Закачихме там нищо. Излезнахме. Хайде. Опидва нещо отдолу. И отново ми изглежда на гар. Близо 5 минути, 2 риби, доста добре. Едната не участва в турнира, за жалост. А си беше хубави 8 и 8 стин. Ефо, само помири са рибата и изчезна. Хайде. Хайде, удар. Хайде. Оп, ето го направо потопи. Това не може един гар, ще сменим на смал минуса. Да не губим време. Това е Large Mouth Bass обаче. За жалост. Трофи. Три риби, две трофени, една уникална. Страхотно се справяме, ако не друго. Поне удряме големи риби, но само една са брои. Нека пробваме в левия ъгъл. Прехвърлихме ли? Нищо. Дай. Дай, момче. Отново има някакъв хищник на нашата. Стръв. Чукна, избяга. Защо, момче? Притесни са.
Да, колко сме далече. Все пак сме 40. С една риба само. Е, трофейна наистина. Има още нещо отдолу, айде. Натисни. О, ето го. Добре. Ой, това е нещо голямо. Сравнително. Е, отново гар. Стига с тия гарове. Ще сменим на жабите. Да пробваме. Охо, това направо го отнесе. Като кьорав делфин шамандура. Какво е това чудовище? Това ми заприлича на ларчмаут. Да, за жалост, да, за жалост. Бараме трофи. Там се завъртат рибите, ще фърват точно тук. Видим какво ще стане. Че ми е интересно. Ей, нещо удари и избяга. Защо? Защо? Вариха ми жабата там. Хайде, тя е толкова апетитна, сладка, червена. Жаба, жаборана. 100 баса хвана, хайде. Ади му, хас му кар. Охо, тук голям кръг се заформаше, има ли удар? Хайде, хайде. Охо, добре, хайде. О, ето го удара, втори удар на жалата. Бързо го варим. И отново ларч малт бас. И отново трофи, ако не друго. Поне за другия турнир ще ги знам къде са трофитата. Пускаме една шамандура. Съвръщаме, пускаме на смал минус. Нямаме никакво време. Второ почукване. Нодия, нодия. Ай, това е смал минус, че малка рибка за голямо басче. Оп, уху. Направо отнесе пувката. Хайде, пикоке. Ти си майна. О, пикоки, това добре. Едно и 300 славичко. Важно, че риба. Ще ударили поне. Оп, чукна, чукна. Имахме сигнализация от пувката. Хайде, не я бъви, не я бъви. Дай му. Охо, страхотно повеждане за голяма риба. Охо, това ще е трофи. Това ще е трофи, драги зрители, скъпи радио, кои слушатели. Но хайде да е трофи пикок. Трофи пикок. О, гар. Отново с тия гарове. Изловихме ги. Бързо и бягаме, бързо и бягаме. Една минута му дам. Да накажа 30 секунди. Оп, имаше сигнализация. Да, но удари поне да видим какво е тук. Тъй като блести от слънцето и не виждам. Потопи, нещо малко е. Което ме навежда мисълта, че може да е 1 кг басче. Точно такова, но от другия вид. Ре, махаме се, махаме се. Бързо, бързо. Ще отидем на Infinity Tunnels. Оп, сигнализация, добре, ще удари, най-вероятно, конеят са подплашил и избягал. Хайде, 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 натисни. Натисни чивада след 10 секунди. Оп, втори път удар, явно ще удари сега. Имаш 3 секунди, защото бягам, бягам, момче. Хайде. Хайде, давам ти още 15 секунди, максимум. Ади му, хас му кар. Трети път свири тапувка, един път не удари като хората. Ой, разгледа. О, това е нещо добро. Може би около килограм и 800. Аз се надявам, че е пикокче. Хайде дръпни, какво го жадеш? Бас, че има ларч маут, ми се струва. Да, добре. Оп, веднага нещо се завъртя там. Чукна и избяга. Тай се не знае. Ще няма да го чакаме. Че не остана време. Охо, отнесе я. Тази малка рибка.
Тя не е много малка, но не е нещо голямо. Е, low intense на кати трудката. Low intense ще ми яде. Аз се натиснах, исках да стане по-бързо. Вината си е изцяло моя. 4 минутки остават, всичко свършва. Две риби само фанахме. Хайде де. Разгиле. Този път няма да натискам. Така ще извадим на бързо. И вадим съвсем някаква 15 вид риба. Обаче няма да се бавим тук. Тия 3 минути ще се върнем на лилито. Да фанем по една още трета риба. Той има ли нещо на куката, бе? Добре. Извинявай, че така те подцених. Втория пик, третия пикок бас. Трябваше да седим тук на Лили Другерия. Две минути, ще му фанем още една риба. Бърза. Тя бързо дойде, браво. Натисни майка. Айде, са още 10 риби за 3 секунди. Охо, браво, Лили. Дай, майка. Дай. И сега като ги зачаткам. За 2 минути колко я ги зачаткам? Охо, браво, бе. Аз верно ги зачатках тук. Две бързи. Ако бехме седели тук. С тия малки грамажи. Ме ако бях фанал 10 риби. Си 15-16 кила. Оп, веднага идва. Оп, пак е тигров. Това е нашата игра. Айде, ще мога да извадим него. Удари майка. Айде. Той направо даже няма почуква. Охо, това е Труфандо. Труфандино. Не е Труфандино. Килограми 650. Пикок бас. Даже е Труфандо. Не, килограм 750. Аз само по калването ги разбирам колко тежат. И какво? 4 бързи риби тук. Аз ако бех седел тук. По едно кило. Бой. Веднага идва. Давай. Имаме една минута. Ако фанем още две бързи риби, направо ги убихме. Ще ма ноди 20 минути сега. Това мисля, че е гар обаче. Да, гар е. Що не я придвижих 30 секунди. Не, няма да го извадим и да заметнем още веднъж. А, ще го извадим, бе. Натисна го като... Стойте, гледай. You are out of current bites. Добре, чакай 20 секунди, майко. То така като стане. Бърз шайнърс. Колко 18? Бързо. За още една риба. Хвърляме. И веднага искам да дойдеш. Ма веднага. За секунди. 9, 8. 6, 5. Това беше, скъпи приятели. Ако бехме седяли тук, можеш и да не е както е да е. Нищо. Пак имам чувство, че добро представяне. Така, деца вика под средното ниво. С чувство за хумор. Разбира се. Надявам се, че другия път по-вреш се представим. Сега ще си остана си напълна живарника. Те ще почнат да излядат една подир друга, сигурно пикоците. Но с другия път ще знаем. Тук заставам и 30 минути. По едно кило. 40 риви катвана. И варима, стигай. Ето да видим и тотал ейда. 47 кг. Направо нищо и половина. Но вижте как добре започнахме. Първа риба, трофи, бътър, флай пикок. Последни уник, флорида гарнет са брой. Второ трофи. Ларч маут. Обикновен. Трофи. И после три бътърфлая. Но вече беше късно. Нищо, пак се е радвам на представянето си. Следващия път повече, както се казва. Хай! Така, благодаря, че отново бяхме заедно. Ще се видим в следващия епизод. А до тогава не забравяйте да се абонирате за канала и да пращате един лайк на видеото. Чао и до нови срещи!